Така, здравейте в понеделник на 24 октомври. Предаването сутрин нас започва с предизборно студио. Още две седмици останаха до 6 ноември, когато ще се проведат изборите за президент на България, както и националното допитване до българите. Започваме днес в предаването разговор с депутатът от ГЕРБ Мануил Манев. Добър ден! Добър ден или добро утро! Както вашите зрители предпочитат. Началника ви казва добър ден винаги в 9 часа. Началника е началник. Да, шегувам се, да. Започваме с няколко основни теми. Миналата седмица в българския парламент беше много интересна. Първо гласувахте да излезете във ваканция. Не. Съжалявам, че се намесвам веднага, но не е ваканция. Гласувахме да няма пленарни заседания, да работят само комисии. Народът го прие като ваканция, да. Не, пак не се съгласявам, съжалявам. Да. Политически партии, формации със своите изявления лъжливи по медиите убедиха по някакъв начин хората, че става дума за ваканция. Не е вярно. Абсолютно не е вярно. Добре. Всъщност беше гласувано да се работи само в комисии. Точно. А без да има пленарни заседания. Точно. Като мотивът беше, че в пленарните заседания могат да се използват трибуната за предизборни цели. Не могат, тя се използва за предизборни цели, използва се за развяване на разни плакати, което е улична работа, не на парламента, и за това имаше такова решение. И имаше обаче, както се казва, всяка заповед е предпоследна, наложи се да го отмените това решение. Не е заповед. Тоест, групата на ГЕРБ, заедно с политическото ръководство на ГЕРБ, решихме, че е по-добре за хората, в които им беше втълпено, че това става дума за някаква ваканция, едномесечна, че смисъл, почиваме. Това се превърна, може би, в някакъв негатив за ГЕРБ. Точно така. И решихме, че е много по-добре хората да видят за какво става дума точно и ясно. И то се видя. Миналата седмица, в моментите, които не се излъчват пряко заседанията на парламента по телевизии, по радио, в зала, в пленарна зала имаше единия път 10, другия път 2, третия път 12 човека от БСП. ДПС влезе веднъж цялата седмица в парламента, когато се обсъждаше само една от точките на промените в закона за изборите, свързана с секциите в Турция. През другото време нямаше нито един. Тоест всички тия, които ходеха по студията и по телевизиите да обясняват как сега има едни много важни закони, които парламента няма да разгледа в пленарна зала през тези 10 дена, 15, които бяха, всъщност те не дойдоха нито веднъж. Кои бяхте в пленарна зала? Пленарна зала бяха ГЕРБ на 99% и на 100% в различните дни, всички депутати. В реформаторския блок имаше една трета от депутатите им, тези, които по принцип работят, а не си правят реклами само по телевизията, когато могат да кажат някоя думичка така, която да събуди обществото за нови вицове и закачки. Радан Кънев визират. Да, и него визирам. Аз него съм го видял тази седмица един път в парламента. Имаше, веднъж се появиха Атака, пак по време на закона за изборите. Е така. Така си работи в момента българския парламент. Като се появят камери, всички Те се появяват веднъж в седмицата, така че не е голямо натоварването, да, така да кажем. С 300 зора, казано на съвсем обикновен български език, с 300 зора в петък, когато камерите са там, броя на депутатите на БСП е 15. Моля ви да кажете сега това, което обсъждахте спешно, извънредно, промените в изборния кодекс. Това беше първо четене на промените. Тоест сега те се работят в комисията. Да, имате още заседание. Днес е заседанието, да, извънредното на правната комисия и ще бъдат приети на второ четене. Така че в подробности да влизаме сега, преди да е минала през комисия и да влезе във второ четене в зала,
не е най-подходящия момент, просто защото ще има много промени. Но най-основното... Смятате ли, че ще има много промени? Все да, разбира се, че ще има. Не все още, просто такава е процедурата. Предложенията... Бе, първо и второ, ясно, че обикновено се внасят нови предложения. Не, хайде да го обясня по-лесно. Кажете ни всъщност. Има 7 предложени проектозакона. От тия 7 проектозакона предложени, за второ четене са допуснати, мисля, че 2. От тези 2, сега в комисията, в която са представени абсолютно всички партии, експертите са там, представителите на министерствата, на ЦИК, всички са там в комисията, днес е заседанието им, те ще от двата проектозакона внесени, ще внесат предложенията за новия промени в закона, в изборния кодекс, на заседанието на събранието, предполагам, че или в сряда, или в четвъртък. Сега не мога да знам програмата в момента. Работата на комисията е точно тая, да обедини и да предложи тези предложения. Като едните ги подкрепят, другите не ги подкрепят, обединила е текстове и ние в зала да ги гласуваме. Това се случва. Затова времето и процедурата е такава. Често технологично. Да. Четвърта казахте или сряда? Нещо не такова. Мога да кажа, ще бъде насрочено от председателя. Да. Ще влезат в зала да бъдат гласувани. И в крайна сметка, кога ще бъдат приети? Или в деня, в който влязат. Или четвъртък, или сряда, или петък. Когато ги внесат... После? Кога влизат тогава сила? Влизат сила. Трябва да бъдат обнародвани в Държавен вестник, което също изисква някакво технологично време. Аз предполагам, че до дни, нали, след заседанието те ще влязат в сила. И това да значи дни да се... преди президентския вод. Да, нещо за съжаление. Нещо такова се появява в 2-3 дни преди да са изборите. За съжаление така. И това не се е случвало до сега. Нали така? Не знам статистика дали се е случвало. Казвам за трети път. За съжаление е така. А защо се стигна до там? Защо се стигна до там? Защото може би трябва да започнем пак от първата част. По време на приемането на кодекса първия път, много колеги от тези, които сега плачат за промени, искат ги, настояват и така нататък, не бяха в залите, не бяха в комисиите. Кои са тези колеги? Аз не съм хората. Член на комисията, но знам кои хора нямаше в зала. Да, в залата. И представители и на едната, и на най-лявата страна на парламента, и на най-дясната ги нямаше в зала. Нямаше ги. Имаше предложения, които сега ще станат факт, които обсъждахме многократно, предлагахме им ги многократно, да са такива, каквито сега ще станат. Ние ги предлагахме. ГЕРБ, представителите и колегите, които се занимаваха с този закон, ги предлагаха точно такива, каквито сега ще станат, и то ще станат сега, защото на някой сега му дойде на ума, че нещата не са както трябва. Добре, но вие имахте все пак някакво мнозинство. Да, имахте мнозинство. Имаше варианта да се приемат тези... Вижте, изборния кодекс. Промени преди да се налага подобно препускане в следния момент. Не е така. Да, математически нещата сигурно стоят точно така. Можехме да ги приемем с нашето мнозинство. Само, че когато говорим за предизборен кодекс, за основния закон на държавата, бюджета, когато говорим за закони за антитероризъм, военни закони, полицейски закони, които пряко касаят ситуацията в страната на всяка секунда. Там трябва да има и консенсус. Не може без консенсус. Не може да приемеш изборен закон без да има широк консенсус, съгласие да кажат всички хора, бе, или повечето да кажат да, съгласни сме. Защо? Защото после излизат и кажат тези, еди кои си направиха изборен закон за тях. Да, още един уточняваш въпрос. Как тогава няма консенсус, а сега изведнъж има консенсус? Ами защото сега, когато видяха какво се случва в настроенията, в социологическите проучвания и така нататък, те започнаха да разбират, че едва ли не някакви права са ощетени на някого. Не просто взеха да си правят едни математики и виждат, че нещата не им се вързват. Можеш ли по-рано да се направи? Ами сигурно можеше. Нека да си имат експертите, като са такия големи експерти, да се сещат кого какво е мезора. Кого визирате пак да уточним? Защото говорим малко имагинерно. Аз ви казах 8 предложения за промени в закона от всички възможни партии и от независими кандидати. Съвнесени. Добре, сведени до... След всички парламентарни избори, всяка една от политическите сили или почти всяка казва, че първата й работа е да направи промяна в предизборния кодекс.
още веднага след влизането в пленарна зала. Това всеки мандат не се случва. Питам ви. Не знам дали е така, т.е. дали всеки, всяка и така нататък. Така е, знам, обаче, че... това беше сред приоритетите на почти всички партии. Ама, да започна с промяна на изборния кодекс. Старият изборен кодекс, този на госпожа Манолова, така наречен, имаше проблеми. Всички ги знаем, всички ходихме да гласуваме, вие ходихте да ги отразявате, опашките, после проблемите с преброяванията на гласовете, с преференциите, отчитането им, неотчитането им и така нататък, дела в страната. Имаше проблеми. И това наложи, спазвайки всички международни стандарти, да го внесеме много по-рано от изборите, както изискват международните стандарти, да работим. Хайде, сега знам, че никой няма да ни съжали колко сме работили, това ми е пределно ясно, но сме работили до 12 часа едната вечера. Комисиите работиха и до 1-2 часа през нощта, за да можем да спазим този приет в международен стандарт месеци преди изборите да няма промени в кодекса. 6 месеца по-рано да няма промени. И какво от това? Стана, да. Въпросът е две неща, които трябва да се разяснят на хората. Основните промени, които до сега приехте на първо четене, пак с тази оговорка да кажем, че секциите в страните от Европейския съюз ще бъдат неограничени, нали така? Така, не са приети, те ще бъдат приети дадено сега. Дадено се разглеждат и това се... Това е едно от предложенията, да. И другото предложение е за въпросното квадратче. Не подкрепям никого. Кажете сега за това въпросно квадратче, всъщност вие на какво мнение сте? Моето мнение е, че след като има задължителен вод, трябва да има възможност, вместо да пишеш и да драскаш по бюлетината това, което мислиш, да пиши го където искаш. И тя става невалидна, да. Точно така. Да отразиш някъде, че ти не подкрепяш предложените кандидати. Било то личности, било то партии, било в мажоритарни и каквито и да е избори. Така. Въпросът беше какво става с тези гласове. Така. Сега ще се приемат промени, тези гласове, на кои проценти на изборната активност ще влияят или няма да влияят. Това ще бъде обсъждано утре, други ден, някъде там, в пленарна зала. Ще има гласуване по всеки един от тези предложения и текстове. Или приет или отхвърлен да влияят, примерно, върху изборите за президента, да ни влияят за парламентарни и така нататък и така нататък. Да. Хайде да спреме с теми, които хората... Не, те са не, важни. Аз да ги кажем на прост, на обикновен език, защото аз съм обикновен човек, въпреки че работя в парламента в момента. Истината е следната. Има едни партии, има едни партии, които с 300 зора, с овчарски скок, прескачат бариерата на избори. Да, говорим за 4% бариера. Точно така. Да. И сега, голямата трагедия е в тези партийки. Между другото, една друга партия, деца има за голяма скоро време, така и предстои същото да мисли по темата, дали ще мине 4%. Коя не, аз говори? Така. Та тези, които имат проблеми с процентите, минималните проценти, започват да правят едни бакалски сметки, ама ако това влияе върху активността, ние ще влезем или няма да влезем. Това е истината. Питах ви толкова дълго по тази тема, защото като остане малко време до изборите, хората, нали знаете, че не им е първа грижа да следят новините и да се информират. И няма да бъдат достатъчно добре да имат своя информиран избор. Разбирате? Добре, нека информираният им избор да е върху теми, които са важни. Например. В тази предизборна кампания, която вече е преполовена до момента. И какво научихме от нея също? Какво послание за нещо, да, което ще свърши някой кандидат президент, получиха хората, освен от кандидата на ГЕРБ, госпожа Цачева и господин Пламен Манушев. Какво послание? Ще направим това, ще работим за това, ще постигнем това. Тук виждаме на плазмата вашето... Okay. Много грандиозно и мащабно ГЕРБ. Грандиозно, не знам дали е точната дума. Това е събиране на хората, които да им го кажем. Между другото, това е следващото, което щях да ви апелирам да си кажем. Защото ни обвиняват в момента по темата. Дори и наши съмишленици, защо ни няма постоянно по телевизиите, защо постоянно не излизаме там. Защото ГЕРБ винаги е правил своята предизборна кампания, като отива
и говори с хората. Директно, ясно и точно. Учи в очи. В села, в малки градове, в големи градове, навсякъде. Идват ли и други хора, освен на вашите привърженици? Разбира се, че идват. Може ли да отидем да направим едно събрание в едно село, събиране, защото не е точната дума събрание, да искаме да кажем какво и да изолираме отвънка, да не влязат хората? Дали искат? Това е цел... Да, идват. Може да... Може би, защото отивайки в едно село, ще ви чуят 200 души, колко... Да. Излезете по телевизията, ще ви чуят много повече. Дали? Това е... Ами дали, ама само, че като излезеш, като излезеш по телевизията, да, да. Особено в форматите на предизборните кампании, след тебе излизат едни хора и почват да говорят едни неща, дето са безкрайно интересни за хората, обаче безкрайно фантасмагорични. Сега излиза след представителя на ГЕРБ, който говори за съществени неща. Говори за това, че президента на България следващия попада в много сложна ситуация. Около нас, на 1000 км от нас, вод войни, падат бомби. На 1000 км. Това всички го говорят. Ама един момент. И той говори каква е неговата роля. Каква е ролята истинската на президента. И след него излиза Митю Пищова, примерно. А сега, нали, всичко това отива на по дяволите, че съм го казал. Господин Манев, това са правилата, които измисли Народното събрание. Ма нямам нищо против. Ние спазваме тези правила. Аз не говоря за правилата. Правилата са хубави. Затова ние избираме варианта да отидем да говорим с хората, с очите си, с имената си, на место, там където можеш да кажеш това, което е истината. Добре, но все пак формата дебат също е важен. Окей, нека на дебат. Ама на дебат. Какво видяхте от дебата? Какво видяха хората също от дебата? Сега имаше един дебат между Цецка Цачева. Добре. И генерал Радев. Така, какво видяхме на дебата? На дебата видяхме един човек, който е правил последните два парламента, всички закони са минавали през ръцете му, защото като председател неговите функции са не само да ги подписва тия неща, които влизат, ами и да ги чете и да е наясно какво се прави, защото води заседание, в което да се вземат решенията, в което ако сбъркаш една точица или една запетая, или пропуснеш една дума, този закон се променя. И това е ролята точно на председателя. Той следи. Така. И, моите уважения, един български генерал, който е работил само това. Летял и се е грижил за летателната способност на българските военно-въздушни сили. Точка. Това беше един дебат. Този дебат аз го гледах, слушах го внимателно. Хареса ли ви? Какво значи да ми хареса? Успя ли вашия кандидат да какво да направи своите послания? Ето в това е проблем. Какво трябва да направи в един дебат? Да сме като една голяма държава, там да се дърпаме, да си вадим там, нали това? Не казвам, че нивото е доста хубаво. Хората е важно да разбереме, да се опитаме да им кажем едно. Само да довърша. Да. И то е следното. Българският президент има своите функции. Да обещаваш пенсии, да обещаваш промяна във вътрешната политика на страната в бюджета, да обясняваш някакви неща, които не са свързани с функциите на президента. Това е или лъжа, или не знаене какво трябва да прави и може да прави президента. Те половината кандидати... Аз говоря за всички, с изключение на този, който чувам, че говори истини. Който говори, че функциите на президента са закрепени с закон и конституцията. И няма мърдане от тях. Аз не мисля, че някой друг го отрича това нещо от кандидата. Ама дама говори какво? Как ще променяме данъчна система? Как ще променяме... социални разплащания. Да, това са. Възможно ли е това? От така наречените кандидати, които се очаква да бъдат само един вид мюре в тази кампания. Аз пак да кажа, не е вярно. Това е от кандидати, които се имат за много сериозни кандидати. Добре, само да ви питам нещо. В този дебат, понеже беше първия, не знам дали ще има втори в такъв формат от двете най-големи партии. Но все пак там кандидата за президент Цецка Цачева каза, че националните са интереси над правата, отделните права на хората, нещо, което много трябва харесва, да се коментира. Че трябва да го коментирам. Ако вие не го бяхте поставили като въпрос, аз щях да искам да го коментираме всичко това. Първо, госпожа Цачева каза нещо малко по-различно, че
националната сигурност на страната да. Стои пред... Стои над... Над... Правата на отделния граждани. Само, че въпросът беше зададен. Той беше в контекста... Във връзка и в контекста да. На тези 7 човека... На 7-те човека, които бяха върнати на Турция, екстрадирани от България. Точно така. Да, хайде само да добавя 3 неща. Казусът е следния. За да е ясно на хората какво е имала госпожа Цачева в ограниченото време на дебата, на един така поставен въпрос. Първо, границите ни минават 7 човека, двама от които е със 100% сигурност служители на Министерство на вътрешните работи на Турция. Това е 100% потвърдено. Те влизат в страната ни нелегално и са заловени на изхода на България. Да, в Румъния. Не в Румъния, на българо-румънската така граница. Така да е на изход. На тази граница. Точно така. Сега, всички ние в контекста на манипулации във време на избори започнахме да говорим за това, че тяхните граждански права са нарушени. Това не е вярно. Ако тези хора бяха минали на вход българската граница, слезли, дори и незаконно, и бяха поискали своите убежища, политически, каквито и да са, каквито позволява закона. Това в скобата веднага ви питам как са минали турско-българската така, граница. Така, ми скрили са се, успели са, влезли са, минали са. Това е факт. За съжаление. Добре. И са задържани. И са, те са задържани. Са на изхода, не са да. Поискали своето убежище. Дори да са го поискали, въпреки че нали, фактите говорят, че не са. Тези хора трябва да бъдат върнати там, откъдето са влязли, ако не са поискали такова. Нали всички това искаме. Като има незаконен имигрант, който е задържан, да го връщаме. Нали за това ГЕРБ и господин Борисов работиха месеци и години наред да се подписва и да се спазва с Турция протокола за екстрадация да, обратно. Да, обаче веднага ви репликирам, че другите всичките хиляди мигранти, които влизат от турската граница, не са екстрадирани. Всичките, не всичките и не хиляди. Ние сме единствената държава в Европейския съюз. 700 са последно са ги влезли. Ние сме единствената държава в Европейския съюз, която връща имигранти в Турция. Повярвайте, това е факт. Сега, не връщаме 100%, но връщаме хора в Турция. Имаме тази опция и я имаме отново благодарение на политиката на правителството, която продължава как, да поддържа... Как се преценява кои се връщат и кои не? Значи, то си има си протоколи, има си законови актове. Ако е поискал убежище, ако е в процедура на издаване да, на... Да, това с убежището наистина не е ясно за тези 7 души. Дали са поискали не убежище? Не са поискали. Няма до сега нито един документ, който да казва, че са поискали убежище. Нито един. А повярвайте ми, на всяка от границите, от години насам, не от както е започнала вълната на мигрантите, от години насам, има представители на неправителствени организации, на Хелзински да, комитети, да. Които стоят и чакат и няма такъв вариант да скриеш някого, който е поискал убежище. Такова добре. Нещо няма. Същия вариант се случи в Гърция, обаче гърците не върнаха този не е същия хеликоптер. Вариант. Кажете, още това е летейки, разликата. Да. Още летейки хеликоптера към Гърция по време на незавършилия преврат в Турция. Какъвто и да е то, аз не коментирам какво се е случило, защото нямам факти и данни, но още летейки към въздушното пространство на Турция, на Гърция, турците започват, лиците започват да обясняват, че те искат убежище, защото са преследвани. За това им е разрешено и кацането. И, вижте, има разлика. Те летят в един летателен апарат, който получава разрешение да кацне. Да, те искат това разрешение. Точно така. Да. Не може да влезат без да получат това разрешение, анонимно, тайно, скрито в някоя планина. Те нарушават да, въздушното пространство, така или иначе. Така е. Ще има ответна реакция. Освен това, искам да ви предложа да си представите следното. Този проблем в момента, който обсъждаме сега, с тези 7 човека, е за това, защото турската телевизия излъчи как ги прибира, арестува за някакви техни провинения и така нататък. Това е факта. Ами аз си представете, че утре те бяха минали и в Сърбия, Румъния, Германия, Франция ги бяха задържали служители на Вътрешното министерство на Турция, незаконно преминали през България. И не само служители, там имаше журналисти, там имаше интелектуалци. Незаконно преминали през България, незаконно озовали се не знам къде. Появили се някъде незаконно в Европа, правейки каквото си искат като нелегални имигранти.
Те бягат все пак от един режим. Не можем да го знаем, ако те не са го заявили. Добре, аз не знам каква е логиката да не го заявят, но... Не зная. И ако говорим за интелектуалците, които са били там, и за журналистите, и вие сте прави, че там те имат някакви незнания на права, непознаване на закони, бягат, примерно, и са в тежко ситуация и искат да се спасят, да, и така нататък. Те са и аз мога да ги оправдая. Момента, да. Но когато има служители на министерство, полицаи, хора, които познават закона, които, между другото, цялата полиция на Турция участваше, и това е официалното изявление на Турция, в потушаването на преврата, как да повярваш на голи думи, че те бягат от нещо? Добре. Нивото на нашия дебат не може да предположи повече разкритие на тази тема. Аз съм член на комисията за контрол над службите, като народен представител, и казвам, че до момента документи такива, които да опровергават факта, че те не са поискали убежище и че законовия път е такъв, няма. А искахте ли такива документи? Проверявахте ли този случай? Комисията заседава и ще продължава да заседава. И какво видяхте? Няма такива документи. И обяснения ви дадоха. Обясненията на министъра всички граждани на България ги чуха. Фактите са, че са задържани на румънската граница и по процедура, каквато е нормалната процедура при заплаха, при залицава заплашващи националната сигурност на България, са добре екстрадирани. Добре, поводът беше, че това изречение смути доста хора за това, че националната сигурност е над правата на всеки гражданин. Знаете ли, няма значение, не на всеки, контекстът беше много няма важен значение, и е много важен. В какъв контекст? Не, само по себе си това изречение е малко стряскащо. Не е така. Контекстът е много важен. Контекстът определя, когато си в ситуацията на дебат, но на изчерпаемо време, аз не можеш да обясняваш това, което аз обяснявам вече 2 минути. Нали, там трябва да отговориш на факта. Тук имате времето да го точно обясните. Точно така е. Факта е този. Утре може да влезе тук нелегална групировка от бойци на някой там, някакъв си фронт или някаква си организация, и ние трябва да решим. Един истински държавник трябва да вземе бързото решение. Те да си отидат от България или да останат в България, спазвайки всички техни права, които те не са зачели закона на държавата, не са зачели международните закони, търсили са повод нелегално, незаконно да бъдат тая държава, ние да им спазваме сега правата и да застрашаваме нашите граждани и нашата национална сигурност. Те дали щеха да ни застрашат националната сигурност? Това не можем да го преценим така. Нито в това студио, нито където и да било. Проблем е това, че идваш тук, а не искаш да останеш или да си получиш като правата. Като много други, които точно влизат. Така. Като много други, които влизат, така минават е през България и заминават за... Но те минават през процедура. Разберете, процедурата е плашеща. Ако някой ви казва, че потока на имигранти през България е по-малък, отколкото през Гърция или по стария път, който беше, защото не знам какво си, не е заради това, а защото тук 100% се минава процедурата по снемане на пръстови отпечатъци, снемане на самоличност, регистрация. И това притеснява много от мигрантите и те за това не предпочитат България. Да минават не, през България. Не знам, аз си мисля, че и те самите го казват, че предпочитат другите страни заради стандарта. Не, заради стандарта на живота. Като крайна точка, да. Като да входна точка, обаче ние предпочитат България, защото минават регистрацията. Добре, защо я строихме тази ограда тогава? Какво значи защо я строихме? Ние... Ами имам предвид, че ако всичко е легално и те влизат като едни бежанци или мигранти, всичко ще е наред. Обаче знаем много добре, че повечето от хората, които минаха през България, бяха с така наречените водачи. Така. Нелегални. Хайде да го обясним и да това най-накрая. Това да имам аз възможност да го обясня. Да. България е в гранична територия на Европейския съюз. И е много интересна, за да влезеш. Само че има една малка подробност. През България маршрут, официален такъв на мигрантите, ако може да се използва думата, не минава. България се опитват да влизат хора през зелена граница и през пунктове и с камиони, скрити във влакове и така нататък, както навсякъде по границите на Европейския съюз. Само че България граничи с Турция. В Турция е най-голямото сборище на мигранти в милиони. Говорим за да милиони хора. И Турция е една от държавите с огромен апарат на сигурност и на полицейски, военна полиция и така нататък. И въпреки това там успяват, по уверенията на турските власти, да минават и през тяхните служби хора, които нелегално се опитват да преминат границите. Въпреки това.
Тук, в България, тези хора, влизайки, биват в голямата си част регистрирани, задържани, намерени, открити. Много малък е. Ако нямаше такова задържане, хващане, хората нямаше да знаят колко хиляди са минали, фанати и така нататък. Защото те просто щяха да са минали и заминали. И никой от нас... Всички, разбира се, има официални отчети, да. И това е абсолютно официално. Само че проблема е следния. България прави абсолютно всичко възможно, не само от българска гледна точка, а от европейска. Тук стартира единствената до сега създадена обща структура с полицейски функции на Европейския съюз. Новата гранична полиция на Европейския съюз започна работа тук. Тя е на нашата граница. Тя пази външната граница на Европейския съюз в България. Ясно, да, ми къде е така, друго, декато сме външна граница. Така, можеш да го прави както щаба е в Полша, да се стоят в Полша, нали? Така. Само, че те работят тук. На терен, на границата. Правителството на България прие всички онези необходими закони. За първи път българската армия да може да излезе и да оказва съдействие вътре в границите на България на полицаите. По-скоро парламента ги прие. Правителството, значи, само правителството ги предложи, да. Ние ги приехме. Но ли ви е ясно? Да не размиваме властите. Не, не ги размиваме. Да. Предложението е на правителството, така е, да. Гласува парламент. Болшинството на ГЕРБ е 85 депутата и те го гласуват. Така. Приехме ги. Промените. Така, че да може да се случи това, да подсилим границата си и с тези хора. Да ги изкараме там и да пазим. За кои точно става дума? А да не би да са за пенсионираните полицаи? Един момент. Това за пенсионираните полицаи не е още факт и въобще не говорим за неща, които не са факт. Пенсионираните полицаи са в промените на закона за МВР, където даваме възможност на излезли в пенсия. Знаете, в МВР и в армията хората се пенсионират Раничко, по-рано, да. И могат да бъдат да осъществяват дейност, ако желаят да работят. И ние им даваме възможност да се връщат в МВР на охранителни функции, на охранителни позиции, да пазят складове, да пазят портали и така нататък и така нататък, за да можем пък да свалим функционален, действащ полицейски състав и той да излезе на улиците и да работи. Това имаха предвид хората, които говореха да върнем пенсионирани полицаи и да отидат... Приветствате ли тази идея вие? Да, защо не? Вместо да отидат да стават частни охранители за по някакви там 200 лева някъде в частния сектор, могат да се върнат и да охраняват... За колко лева? Не знам, това ще го реши Министерство на вътрешните работи. Окей, Министерство на вътрешните работи ще им направи щата. Целта на цялата операция е Министерство на вътрешните работи. Какви са техните правомощия според този? Охранителни. Като на един охранител частен. Могат ли да носят оръжие? Могат ли да задържат хора? Ще бъдат охранители такива, каквито са частните охранители. Аз не знам какви са правомощията на частните охранители. Същите са, имат право да охраняват обекта и само обекта и на територията на този обект имат правото да задържат някого до пристигането на действащ полицай, който има полицейски функции. Значи пак им трябва функции. Действащ полицай, разбира се. Разбира се, да. Така, добре. Да дойде да състави да акта за приемане на човека. Такива, каквито са на всички останали. Добре. Питам ви всичко това за тези бежанци, защото смятам, исках че това да е... довърша да, нещо. Да, извинявайте. Така. Освен това, че помогнахме с всички видове закони и промени във всички видове закони, армията да може да помага на границата, да спираме наплива, защото е огромен. Защото, нали си представяте, ако утре се изсипят 10 000 човека на една точка на границата. 10 000 човека на една точка готови на границата. Готови ли ще бъдем за такова нещо? Правим всичко възможно. Изкарваме армията, изкарваме полицията, докарваме международната, европейската гранична полиция е тука. 1500 човека резерв на европейската гранична полиция стоят на 20 часа от тука. И всичко това се прави. Освен това, приемаме всеки ден нови поправки, за да стане това факт. Закона за военната полиция мина вчера. Закона за антитероризма, който също е изключително важен точно за тези неща. Той предстои да мине сега. Той мина първо четене, мина по комисии, в комисиите в момента се прави всичко възможно от всички видове експерти, за да излезе закон, който да е функционален, да не нарушава правата на гражданите, но да е такъв, че ако нещо, не дай си Боже, се случи, да можем да реагираме.
И всичко това се прави. Не се говорят общи приказки, а се прави. Еми да, след като влиза в закона, от тук нататък само остана да обясни на зрителите, защо толкова време говорим за това, защото темата е изключително важна и тя касае националната ни сигурност, не само нашата, но и тази на Европа. Но почнаха вече протестите, виждате в България, протести имаше срещу бежанците. В Ямбол, в София, мисля, че още в един град. По какъв начин българските граждани? Това как ви, на каква реакция ви прилича? Аз ще ви отговоря нещо, което имах възможността преди няколко дена. Снощи в Кале, във Франция, страхотен сблъсък с властите на реда. Излизайки от темата на изборите, надявайки се да ми удължите малко времето, ще ви кажа нещо, което няма откъде нашите зрители, вие да знаят. Имах честта и удоволствието преди няколко дена, преди много голям форум на специалисти от цял свят, пенсионирани генерали на НАТО, на много от службите, да се изкажа по тази тема, която не е свързана с изборите, а е свързана точно с това какво е най-страшното в момента. Свързана с изборите, как да не? Ще ви кажа защо не е пряко свързана. Mm-hmm. Най-страшното в момента не са протестите на хората, които излизат за да кажат своето мнение. Какво мислят, как се чувстват, че не им е приятно или страх. Че им е приятно, че ги е страх. Че... Тези неща в една нормална демократична държава са нормални да излезеш и да го кажеш. Проблема идва от другаде. Ако държавите в Европейския съюз, включително и България, не поддържат начина, за който говорих преди малко, приемайки ясни и точни закони, които ясно и точно да казват кога армията може да излезе, кога не може, какво може да прави, какво не може. Ако не се поддържа този формат, идва най-страшното. Да агресираме, да радикализираме нашите млади момчета, нашите синове, които за моя огромна радост започнаха да имат много по-високо българско съзнание като патриоти, отколкото предполагат много хора от тия, които обикалят по студията. Имам честа, удоволствие да работя с млади хора, вие го знаете. И аз го казвам. Но ако ние радикализираме младежите... Това беше подтекста на въпроса ми за тези... Ние губим всичко. Реакции, защото ако България оцеля в 90-те години и по-рано в 88-9-та, когато имаше проблеми между мюсюлмани и християни в България, със смяна на имена и така нататък, имаше настройки и тогава България успя да прекрачи, да премине през това проблем и да оцелее. Ако сега от едната страна хора, които нямат нищо общо с исляма и не са имали нищо общо с исляма, но го купуват и се продават за това, като Пазарджик, като много други места, в които започва това нещо да се случва, се противопоставят на едни млади хубави български или германски или френски момчета, момичета, младежи, радикализирани до крайност. Нали ще потопим Европа в кръв? Да, това е... И това не трябва да се случва. Затова ви питам всъщност. А това, за да не се случва... Трябва да имаме разумни политици, които да... Точно така. Трябва да имаме разумни политици... Всичко това. С ясна представа какво правят на местата си, да, и ясни точни закони. Добре. Давайте сега за президентската кампания, сега за президентска да е малко по-директно. Да. Съгласен съм. Всичко до друго имаше смисъл до тук. Има още една тема, която трябва на всяка цена да засегнем, защото, да. Защото последно време ми дойде в повече да чувам от всички кандидати, и от господин Раев, и от кого ли не, за едно прословуто постановление 208 така, да. На Министерски съвет. Да. И тук е мястото да заявим следното. Ето какви са резултатите, когато работиш само с опорни точки, без да познаваш закона или дори без да си го прочел. Кажете го тогава. 208 постановлението приема една наредба, 175, за възможността да бъдат, как беше думичката, че ми изхвъркна, приемани мигрантите.
първият член на това, на тази наредба, гласи следното. Всяка община, която пожелае и кандидатства, за да се включи в програмата, изпълнява и оттам нататък следват вече много други точки. Да, разбрах ви. Но трябва да кажем за зрителите, да обясним, че аз сме говорили предишни дни по тази тема, защото се пуснаха едни обяснения в ефир, че едва ли не всяка община ще бъде длъжна да предоставя пари, такова, помощи и жилище на съответните мигранти. От представителите на местната власт от Рекоха. Така. Трябва да кажем. Не е така. По тази програма, ако някоя община все пак пожелае, реши пожелае и кандидатства и одобри да агенцията. Мигранти. Не е така. А как е? Тя получава веднага финансиране, и то не само не от държавата, не от националния бюджет, а получава финансиране, за да може да се справи с този проблем. Откъде са парите? Парите са по едни фондове за мигрантите. Знаете, има международни фондове на Европейския съюз, има част от тях от бюджета, но много малка част. Има и други пари, които са предвидени така или иначе за мигрантите по цяла Европа. Добре, разбрах. Нямаме много време. Само да довърша. Вижте, тя получава възможност да финансира тези дейности, общината. И сега ще кажа нещо, което никой никъде не е казвал и не знам защо се плаши да го каже който и да било, но аз ще го кажа тук във вашия ефир. Община Харманли, пример. Тя има ли там имигранти? Не, много. Пълна е. Ако тази наредба я прочитат зрителите ни или хората, които я коментират, я прочитат, ще разберат, че всъщност карвайки ги на адреси, защото едно от изискванията е да не напуска адреса си мигранта, който участва в това финансиране и тази програма, тя вече има ясна и точна представа кой къде се намира. И ако се той тръгне от там на някъде, той веднага губи всички права по тази програма. Разбрах ви, но в лагера не е ли същото? Като Лагерите също са много важна тема. Разберете го. Лагерът в момента е място, в което те получават убежище. Ние чуваме на последните месеци от МВР, че се размисли по въпроса част от лагерите да станат затворен тип. И личното ми мнение, пак казвам, това е личното ми мнение, е, че това е добър ход и добро решение. Част от лагерите за част от хората, които нямат установена самоличност, нямат документи, които са проблемни, които изчакват да бъдат върнати в страните, те трябва да стоят затворен тип общежития. Добре. И последното, което трябва да кажем по тази тема е следното. Защо никой не се сеща, че последните 10 години се мъчи да се направи споразумение с Афганистан, да връщаме в Афганистан, а правителството на ГЕРБ начало с господин Борисов беше там, когато сега за първи път, преди 2 месеца се подписаха първите документи, това да стане факт. И ако знаете, че 50% от мигрантите са афганистанци и ние получим правото да ги връщаме в Афганистан, ние решаваме един огромен проблем. Добре, сега да ни кажете конкретно с предизборното послание, в тази ситуация е изключително сложна и като вътрешна сигурност, и като външна сигурност. Кой ще е по-добрия президент на България? На нас ни трябва. И защо? На нас ни трябва, във връзка с всичко това, което казахме досега. Президент, който познава законодателството, какво се прави, какво предстои да се прави и къде той може да упражнява своите функции и на вето, и на съвети, и на консултативни съвети. Човек, който е в течение с това. Единственият от всички кандидати в тази посока е госпожа Цачева. Второ, нас ни трябва политик. Аз ще бъда така, накрая ще завърша с една шега, но това ще е последното ми изречение, нали, в тая връзка. Да, че доста се... На нас ни трябва един балансиран международен политик, който може да отиде на место, където да застане и да знае къде да застане и какво да каже и кога да го каже. Защо? Защото... Мисля, че генерал Радев би могъл така ли? Това, да. Ами аз се мислех себе си за много. Ето, обещах ви шега накрая. Аз се мислех, че много знам и много съм
отворен и много знае и много грешка, мога. Човек никога не и като отидах в парламента, имаха една седмица да науча къде се намират сервизните помещения на парламента. Е, сега предполага се, че един президент няма да търди. Насетне, да. А оттам насетне, ако не беше приемано госпожа Цачева, която можеш да отидеш и да попиташ какво да напише и как да го напиша така, че то да стане промяна в един закон, да се разглежда от колегите ми. Добре, да, ама това е нейната длъжностна характеристика. Точно, и на президента това му е длъжностната характеристика. Президентът и председател на Народното събрание, да кажем, че имат различни правомощия и казвам, различни задължения. Представителните функции на президента са много високи и много големи. И той трябва да представлява страната ни не като манекенка и не като манекен, а като човек, който знае какво и как е процедурата, в която един президент на една страна може да се намеси или да не се намеси. То това се и учи, да е по-добре да... Ами да, хайде да учим сега на първа основа, да почнем с... Учили сме толкова с... много, дето се казва. Окей. Okay. Но, наистина, сериозно, наистина, последен въпрос. Казват опонентите, казват, че госпожа Цачева ще бъде президент на ГЕРБ, т.е. тя ще изпълнява партийни решения и това, което и нареди... Първото нещо, което прави президента, е след като бъде избран и влезе в длъжност, е да заяви, че той е надпартиен. Това е конституцията на България. И да изпълнява функциите си като обединител на нацията и надпартиен президент. Единствено госпожа Цачева, единствено ГЕРБ до сега са показали с техния предишен президент, че няма обвързаност между президентската институция и партията, която е платила, изградила и направила предизборната му кампания. Да, слушах това днес. Помните го, знаят го всички, как президента на България може да изразява своите виждания по теми, които той така смята. Добре. И затова да той трябва да е балансиран. Да, и хубаво да има и харизма. Номер 17, госпожа Цачева и господин Пламен Манушев, който за разлика от други офицери, кандидати в тая предизборна кампания, е бил командващ, заместник командващ на българската армия. Тактик и стратег, а не летец. И последното, което искам да кажа. В президентството няма копче за евакуация от самолета. Мисля да се катапултираш ли копче? Катапулт за... няма. Качиш ли се там, летиш с цялата държава. Предполагам, да, че се знае това нещо. Ами, дано. Генерал Радев, но в случая говорим за госпожа Цачева и номер 17. Добре, благодаря ви за участието. Яс. Да изчакаме само да пуснем въпросната шапка, рекламите.